В главата ми е каша, но пред вас ще разкажа. Раните в душата ми пред вас ще покажа. Враговете ми искам с думите размажа. Истината за лъжите сега ще ви докажа. Бях малко дете, на момента наивно и добро. Дори да виждах зло, напред гледах, не исках много. Приятелска приказка, може би дори лъжите пречупиха душата ми, плачех до зори. Никой не ми помагаше, никой не ме ценеше. Никой не искаше да повярва, да ме разбереше. Болесни беше да ме тормозят, раните болеше. Пишеш ми се за приятел, къде по дяволите беше. Нищо друго не ме държеше, бях на дъното. Вижда как всичко покрай мен се слива, аз бях първото. Не живеех, бях в сянката на злобата. Това е по-болезнено и от отровата. Всеки ден кълбо от болка и нерви бях. През нощта плачех, ядосвах се, дори не спях. Може да е грях, но исках отмъщение. Много силно исках тяхното падение. Няма право да руши нещо, което не е построил. Понякога се чудя защо съм се родил. Това е изпитание за мен, опитват да ме разрушат. Къщи успяха, ще умрат и това за тях е на път. Ей, искам да кажа някои неща на хората, които са лоши с другите без причина. Не бъдете такива, не тъпчете никого, защото не знаете какво му отнемате. Опитвайте се да помагате, ако можете, ако не можете, просто не пречете. Преди да злобете и да вържете извини към ваш ученик, колега или просто приятел в кавички, помислете дали бихте ли искали да се отнасят така с вас. Най-вероятно не, нали? Бъдете добри и вършете добро. То ще се върне тройно към вас.